Здравейте! Представям ви една прекрасна ъглова кухня в цвят антрацит. Специфичното при нея е, че хладилника е вграден в шкаф. Имаме шкаф с бутилиера, миялна за вграждане на 60 см, шкаф с мивка, мими, шкаф с 3 чекмеджета, а на перпендикулярната стена имаме шкаф за вграждане на фурна плюс двойка котлони и абсорбатор каминен тип на фирма Пирамис. Горният ред шкафове са с повдигане на вратите. Самата кухня е достатъчно голяма като обеми за съхранение и работна площ. Изключително функционална е и е на изключително оптимална цена. Ако и вие искате това да бъде вашата кухня, може да се свържете с мен на телефон 0885 167 389 за изработване на идеен проект и съответно обзавеждане до 10 дни. Прекрасен ден!